така трябва да се намира някакво крепостно укрепление и минава по един мост, вероятно е съществувал и мост на това място. Укреплението е мост трансформатора отсреща. Някъде тук е на скала. Едно ето с поляна. Не е било заградено. Кула за охрана на път. Село Прохорово. Срещу нас на времето на това място е имало крепостно съоръжение или някаква кула. Покрай реката, където върви път, само че от другата страна, тук е имало мост някъде. Крепостно съоръжение би следвало да е някъде пред нас, на това място. Където са тополите и дере река и вероятно е било естествено защитено и тогава естествено е да климата е било по-различен и реката да е била по-пълноводна. И на това възвишение някъде е тук и срещу нас, както казах, трябва да е съществувало това съоръжение, крепост, кула, охранително. Извършило е охранителна дейност на трасето, което е преминавало за посока юго-исток Свиленград. По-отгоре селско-стопански постройки има, теки си сета, кооперации. Е, това е селото. Центъра на селото е зад мене, около 100-150 метра. След малко ще отидем и на голямата могила, която се пада на северо-исток от Прохорово. Сега в момента даже са водят археологически разкопки. Сезона на археологията е открит. Всичко заличено. Само каманака е тук на тази ограда, където и по тоталитарно време е строено. Да е останал някой каманак от крепостта да е вложен вътре или е разграбен от местните хора да си строят къщи, обори.